Влизаме в апартамента. Вдясно има една баня. След това е много просторен хол с излъз към тераса. Вдясно от хола имаме една спалня с южно изложение, изглед към Витоша. Така, връщаме се в хола. Направо влизаме към друг малък коридор. Право срещу нас има втора баня и от двете ни страни има по една спалня. Тоест апартаментът е с 3 спални. Ето е третата. Така, връщаме се към хола. И отдясно имаме излъз към много просторна тераса. Единствено за този апартамент. Тя е част от този имот. Ето е терасата. Това е.